Добре, след малко. Al Capone трепния и бай кайноса на поход, нали? Скъпи приятели, добре дошли в днешното видео. Как сте видели от заглавието, ще пранкваме отново хората в Ome TV. Аз съм дребният, този път съм без Капоне, но ви гарантирам, че много ще се забавлявате и че много ще ви хареса видеото. Искам да ви покажа какво съм ви приготвил. Значи, виждате това хубаво огледало. Време малко да параноясат хората. Пускаме се, усмихваме се, ставаме си, бягаме си, сядам си, уж нещо си ръчкам в телефона, а също време в огледалото, ето го отражението. О, Какво става? нищо те. Ба, човек, много ме скипва тука, няма с кой да седна да си лафа, честно. Някакви игри цъкаш ли? Много си им познат. Цъкам, да, ама не знам отде съм ти познат. Гледам, ще кажеш, че... Я чакай само малко, моля се, чакай само. Ало? Кажи. Да, след малко. Да. What? Към 5. Добре, айде. Абе, нещо ми се привидя или... Тей направи камерата. Не съм бе. А, Май ти се е привидяло нещо. Тало! Цъкаш ли 5M? Защото аз цъкам Абе, да. 5M. Цъкаш ли? игра, да, даже един приятел има сървър. Ох, аз тук с едно приятелче се занимавахме с един сървър, ама не мога. Нещо много умря човек и направо няма правия. Добре, я чак само. Сега ще дойде. О, Абе, чай, че трябваше да отворя на нашата... Какво? Какво? какво правиш, бе? Малко ще излезна. А, Да, бе, чакай малко. После. След малко ще излезна. Добре. Какво съм направил, бе? Аз съм си в огледалото, бе. Нищо му няма. Абе, бутилката се мърда там, бе. Еш! Абе! Кола при ти, бе! окей. Olá, olá! Brasil, Brasil! Oi! Ei, peraí! Você tá achando. Ixi, Maria! Manda colocar no fundo do personagem. Tira da aqui, ó. Fica carente. Aqui, ó. Да окей. Не, брат, what the fuck? Приятели, включвам се за малко, за да ви кажа, че имам проблеми с клипа. Може би вече забелязахте, че не се чува как говоря, но все пак ще остава още... Абе, ще видите, ще остава още двама човека, защото преди нямаше как да говорим, защото е бразилец. Та да, приятно ви гледане и пак извинявам се много. Língua, Brasil! Por que não trabalha, filha da puta? Peraí, bom. Liga! Gatão. Vai tomar um sim. What the fuck? Знам, много съм познат някъде. TikTok. От TikTok, нали? Пепи някакъв беше май, бе. Пепи някакъв. Не беше Пепи някакъв. На 17 там. Ти сте по-търгайци там, бе. Да, знам. Rapaz.
Machado. Police, Brasil. Новото поколение, ей, как си ти? Искаш да мъкна с втора рима в мозъка, ще ти бръкна, ще побъркам. Да, дай 3 думи и ти правим. Ал Капоне и малкия. Ал Капоне и дребния. Ал Капоне дребния, буено ноче. Видя го това. Here I come. Ал Капоне... Два пъти. Слушай са. Ал Капоне дребния и байгайно са на поход, нали? Обикаляме света за 7 дни. Ал Капоне брат, пренася наркотици. Оня хареса малки цици. Байгайно има 7 сирена в чантата и продаде там на Сергията в Испания, в Ирландия. Продава за наята. Ал Капоне отново причета мята. 7 дни, 7 нощи обикаляме бардаци. Ние сме родени вратленци, яките юнаци. Никога победени тримата в комбина. Сам тази вечер написах тази рима, ау, и поредна година измина. Аз съм сам, но в главата ми тук са трима. Ал Капоне малкия и байганю, нали? Покоряваме света за 7 дни. Ей! Скъпи приятели, надявам се това клипче да ви харесва, да се забавлявали. Ако е така, може да потвърдите с един мощен лайк. Също така да коментирате, ако искате да спечелите $50 giveaway. Линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. До скоро!